Да. Жоро ще оцелят, бе. Заповядай, мисли бързо. Да знаеш, че ще оцелят. Какво е това? Гледай само да не го оцелите, моля ви. Окей, ще готвим. Играйте да не го оцелите. Давай. Аз помислих, че сте го забелязали. Добре, ще стане готово. Добра идея. За малко да оцелят, бе. Аз да им каза да го оцелят, не. Не си казал? Не сме го оцелили. Ма това е много лошо. Резултат се документира тук. Айде да видим това. Как ги прекарат тая? Кой би сега? После ще се види по Фейсбук. Ако нямаме Фейсбук. Това да не се записва. Въжи, нервираш моя партнер нещо, гледаш много страшно и тя изтърва топ. Аз мога да върна един сервисите. Я те с мръсните. Окей. Браво! Каза ли Аз само... Сашо, ще те сгазят, Сашо. Да, Ала сядай тук. Леле, аз съм врата. Какво да ти ги дава по-удобно? Кой? 4? Нямаше ли се сменете на всеки два Ей, ума? кой от вас иска да е вратар на тия? Мисля, че си. Айде, още един. Мара селската. Сега посрещаш. Готов ли си? Посрещаш. Was ist das? Das ist fantastisch. Fantastisch. Чакай, сега това продължава. Значи нещо не смея много рязко да посягам, че Можа. един ден закачам едно нещо вкъщи, докато го закачам, отсъвам, като сме гардероба, аз се закачам на топките. Там, yes! За малко да му се... Както сваляме, закачам едното и другото пада. Аз съм. Сега това. Айде, че ти имаме 7-6. И след някаква страшна болка и кръв. Как ги завърта? Мани, ти какво става? Силно. Браво. Как е завъртя ключите? Това е със структура на Таня. Много е силен. Таня, поне успя ли да чукаш ръбче? Не. Кой беше ти или аз? Ти бе. 9 цена. Аз нарочно върху камерата. Аз нарочно върху камерата да е страх да удари там. 10-8. Реди? 10-9. Добре, ще направите едно пълно разиграване най-накрая. Това само ли се вижда? Не успявате до пето чупване, не успявате. Но на трето не е тръпа на играта, не е на подаванка. Играта не е на подаванка. И почваме с резултата. Едно от нас. Особено едно време да играем в Федербал си брояхме колко пъти ще подадеме. Стига ли толкова видео? Ай, стигам, че ще чупат камера. Пускай!